добре дошли в моят канал. Днес, приятели, ще играем на новият сезон на Fortnite. Извинявам се, че така малко позакъснях, защото прецака ми се YouTube, но нали, преди, както качвах видеа, ми го даваш по друг начин и сега някаква размяна направи YouTube нещо, не знам, и ми се смени, заради това не качвах и разбрах най-накрая и се оправих. И си купих между другото подставка за снимане, че направо се побъркам, че със старата направо се ядосах и не можех да снимам нищо. Между другото, напишете долу в коментарите дали новият сезон кефи вас, защото в смисъл мене добре да е малко, да, кефи ме добър. Само на нещо, което не ме кефи много, че няма цял нов мап, защото, нали, това е стар мап, в смисъл, има само няколко локации и нови оръжия. Има едно оръжие, което е копия на едно и също оръжие. Добре, сега. Сега ще се съберем малко така дърво. Понеже не съм играл от може би не знам колко време. Да, играл съм на Fortnite, ама не и много на Battle Royale. И така че може малко да умирам в началото. Окей, сега ще се метнем. Ей тук. Тук ще се метнем. Сега. Уй, трябва да скочим. А то по-нататък. Аре, що не се маркне. Ето. Добре, там ще скочим. Оп, сега. Напишете долу в коментарите дали имате Battle Pass, защото аз имам Battle Pass. Имам Battle Pass и купих си го. Бях си купил един пикакс и ми останаха 1050 V-Bucks. И ми останаха към 100 или не помня колко. Добре. Първата ни работа е да влезеш като нормален човек и да вземеш оръжие и да изчакаш пича. Здрасти! Добре, малко трябваше да побяга, но добре и така става. С реален скин ни беше или какво беше така. Добре, после ще вземем това бота, за да ни помагаш. Окей, ела ми тука. Окей, първо ще купя помпата. Купих без да искам. Добре, аре, ще го вземем. А сега убием пича. Добре, дет. Добре, мисля да си оставя или този, или тази. Ей, тази, че... Баче, да. Сега, я видя тук. Не, няма да го взема. Добре, крилата. Ето ги. Медкит. Добре, патрони и готово. Сега. Нека да отворим този честак. Let's go, оръжието на Зевс. Супер! Много добре. Много добре. И оръжието на Зевс направо перфектно. Добре. Много добре. И оръжието на Зевс само някой да ми падне и го убивам. Или може той да ме убие, защото има шанс да ме убие, докато използвам това грам текст. Добре. Празно. 6 ли има? Не. Добре, туалетна. Аре, мръдни се. Човек! Мале! Не! Добре.
Понеже сега, нали, съм сложил поставката тук, точно към посредата, за да хваща целия екран. И заради това малко тук се провалих. Или пък може би не, защото пича е използвал златно оръжие. Ужас. Мале, аз какво правя, майко? Просто да се скрия. Схелна мрежа. Толкова. Добре, има още 58 хора. Поне е добре, че взех робочето, че малко да вземем дърво. Добре. Няма да вземем и маличко тук. Добре. Ще взема петела. Кошка или петел, каквото му се викаш там. Айде. Не пак. Пак ли трябва да гоня? Айде, ла, моля ти. Петил! Ела при тате. Ей! Мале, как го хванах така? Няма да ми бягаш никъде. Петел. Затварям те тук. Да не ми бягаш, че ми трябваш после. Мале, как го затворих? Добре. Искам после да се върна, искам да видя дали имаш да стоите последно време. Или не, ще го пусна. Айде. Ама айде бягай. Айде. Добре, така. И представя си нямах, че ще го затворя. И се затворих и аз. Окей. Би трябвало влака да мине, нали? Да, влака ще мине, ама още... Мисля сега, понеже имам крилата и мисля, когато останат 3 или един човек, когато останат или двама, или един човек, да използвам крилата и така да си летя с тях. Пак хванах един петел или кошка на страни. Честак. Честорак. Честопак. Айде. Как се оставяше петела? Айде. Добре. Няма да видим. Не. Добре, това да го взимам ли? Не, ще си взема крилата. Обаче самият сезон не е гаден. В смисъл, добър е. Много як е. Не е много лош. И следващия сезон мисля, че ще е на Disney или апдейт на Disney. По-точно не разбрах, защото нали, буквално Andy Plays Games, който не знае кой е Andy Plays Games, просто напишете в YouTube Andy Plays Games и ще ви излезе. Обаче не мисля, че ще намерите клип, неговото шорт клипче, защото това е от много отдавна. И нали, са платили там, напомня колко, Disney и 10% са купили от Fortnite, ако не се лъжа. И по-точно трябваше да е на това. Я почак. Нали? Ще се отвори това. Окей. Няма човек, има човек. Знаете ли какво? Не искам да се бия с него. Защото не искам да направя Виктори. Зле. Добре, нека да оставям пича. Ще оставя пича обаче. Защото те се стои. Все пак някой ще го думат. Тук ще си взема материал, докато няма никой.
Не знам за тези, които играят Fortnite, дали си имат Battle Pass. Защото Battle Pass смисъл си е як. После като лефнем като ни убият в играта или като победиме в играта, ще ви покажа скинът, който аз много го искам. Не е скина, който аз много го искам, а просто който е за мен як. Добре, понеже там отиде човек и исках да си взема още материалче. Добре. 30 левел, супер, страхотно. Още маничко. Добре. Да. Не, бегай. Не, няма как. Ако ще ме разиграва играта, няма да играя. Добре. Айде! Мали! Зоната как и до мен. Здрасти! Приятно ми е. Сега чао. Добре, ще се боксна. Едно фул боксче. Предполагам, че е безопасност. Съм в безопасност. Добре. Хубаво. Снайпер! Махам крилата, защото все пак това, нали, на Зевс оръжието си е перфектно и то. Добре, новата помпа или тази помпа? Тя е бърза. Ще си взема това. Я видим какво имаме тук. Синьо, не. Не, благодаря. Опа. Ето почти. Душа. Имам и този чест. Добре. Я да видим. Ще се падне, не. Моля те, златно. Не. Какво? Няма тук какво да се прави. Не. Аре. Добре. Чакай, тя се движи, нали? Бегай. Бягай срещу. Бягай. И сега, представете ли си да ми изкочи едно про и тук баш до зоната да стоя и да ме гони зоната и да ме гони онова про. Представете ли си да се случи? Карето робот, бе. Роботът се самоубива. Страхотно. Чистак! Ей! Храстак! Ще се отворя храстака. Добре. Тук някой има медал. Когато има такова жълто кръгче, както виждате на мапа, сигурно тези, които играят в Fortnite и знаят някакви жълти кръгчета, когато играят на Battle Royale. Това означава, че някъде там, в това кръгче, има човек, който има медал. Медал е, когато биеш боса и ти дава медал. Аз ще вървя клетниче. Не. Малко се очупвам къде ли е той. Понякога като имам такъв бот да ми помага и като вървя и понякога се стряскам, че има някой. Добре. Да скаме това. Сега само да се видя тук кое е същото. Ето, не е тук. Добре, айде, тръгваме. Да имам макс дърво, тухлички. Това мога? Не. Да, тухлички и метал ми е на макс.
Добре, тухличките и метала горе-долу може да се каже, че са на макс, но за по-добра силност да взема тухли. И аз да не стоя на дърво, и така на тухлички. И ще ви помогна винаги, като играете на Battle Royale, използвайте тухлите. Дървото не е силно, но се чупи. Значи дървото се чупи много лесно и се сгубява, нали, бързо. С тухлите е средно, същото както дървото, само че средно. Металът е по-здрав и се чупи по-дълго време. Добре. Искам да ми излезе някой човек и да го убия от тук. Май ми се стори, че човек влиза тук. Не, добре. Ето я ръката. Ръкичката. Мале, като играх на Battle Royale, постоянно идвах тук да гледам за ръката. Добавили са често, що го видях. Я видим. Окей. Само патрон. Добре. Ето го и честа, сега ще се метна във водата. Оп. Добре. Добре. Между другото, като влезете в такава зелена вода, ето тук така, като влезете, като скочите 2 пъти и отивате по-напреде. Добре, я искам видя дали ако ще скоча по средата, дали ще се броя. Броеш. Добре, мисля да отивам да дропна някой. Искам да кажа да убия някой. Между другото, когато някой има медал, не искам да се забъркам с него, защото или означава, че е добър, защото е убил бос, или просто го е убил и така е успял, защото аз някога успявам да убия бос. Не винаги. Имаш добри оръжия. Пича, който е умрял, има добри оръжия. Но аз съм... Добре. Добре, ето го. Ето. Добре. Вижте сега по... Мале! Оръжието на Зес, момче! Ти се забърка с някой, който не искаш. Така ли? Добре. Уоп! Оле! Уа! Исках да направя един емот. Нищо, биха, няма нищо. Добре. Добре. 5 звездички. Добре. Сега ще ви покажа героя, който ви говоря, което го искам. Ето този. Добре, този е готин. Кефи ме. И още за един готин герой. Този Зевс. Добре, готина. Не е то. Ето този ме кеф. Само тя ме кефят. А вие не забравяйте да се абонирате и да лайкнете клипчето, ако ви е харесало. И разбира се, 2000 години по-късно на мислене, забравих какво ще казвам. Да, сетих се. И се надявам клипчето да ви е харесало и от мен. Чао!